Полицията и общината в Хасково обединяват усилия срещу ало-измамниците. Там през последните седмици възрастни хора станаха жертва на престъпниците по различни схеми. Как ще бъдат избегнати подобни ситуации? Сега ще ни разкаже Димитър Иванов. Митко, здравей! Имаме проблем с връзката на Димитър Иванов. Колеги, имаме ли възможност да погледнем поне към Румяна Попова сега? За лукса в затвора и по европейски стандарти, как изглежда модерна килия със средства по норвежкия механизъм, ще разберем след малко. Сега отиваме към Димитър Иванов, който изгря отново на екрана. Митко, разкажи ни. Здравейте, надявам се, че този път няма да имаме технически проблем. Надявам се, че няма и много дълго да си говори в следващите месеци за телефонни измами. Тук само през последните седмици имаше две. Чедар Георгиев, директора на областната дирекция на МВР. Господин Георгиев, да припомним какви бяха тези два случая. В единия доста сериозна сума, 26 000 лева беше дала жертвата. Здравейте, да, имаме един такъв случай в град Хасково. Жертвата даде 26 000 лева. Като остави така сравнително дълго време между предаването на сумата и съобщаването за това деяние. Половин ден май беше. Горе-долу половин ден, даже малко повече. Но въпреки голямата разлика във времето, успяхме да задържиме посредника на получаването на парите. Нека да кажем, как успяват да подлъжат възрастните хора, за да им дадат тези спестявания? Говорим за сериозни суми. Как се случва? Какво успяват да им кажат? Имаме няколко идентифицирани стандартни схеми за въвеждане в заблуждение. Едната е представят се за медицински лица, представят някаква критична ситуация, примерно в случая, за който говорим, хасковския, се споменаваше за гръмнал бойлер, от който пострадала внучката на пострадалото лице, за което е необходима операция, която трябва веднага и на минутата да бъде заплатена. Други случаи, в които имаме, се представят за магистрати, за полицаи. Един скорошен случай беше в Любимец, измамата беше за 5000 лева, да. Там пък схемата беше с някакви подаръци. Точно така, беше въведена в заблуждение жертвата под предлог, че е изпратена колетна пратка, трябва да получи колетната пратка и да се предплати някаква част там от сумата за подарък, който ще се получава. Пак имаше известно колебание във времето на този, който получи парите. Виждаме сега, че ваши служители си говорят с възрастни хора, раздават им листовки. Какво е най-важно тези хора да знаят, за да не попадат в тези схеми? Искам да благодаря на местната власт, че откликнаха на нашия апел да проведем разяснителна кампания и да предупредим предварително хората какво би могло да им се случи, ако не внимават. В листовките, които... Господин Дечев, кмета на Хасково е с нас. Той ще ни покаже сега тези листовки. Всъщност, най-важното, което може би пише на тази листовка, е, че нито една институция не иска пари, нали така? Това е така, да. И колкото по-бързо влезнете във връзка с роднините, за които се представят, или близките, които се представят за пострадали, толкова по-голяма е вероятността измамата да бъде прекъсната, предотвратена. Добре, господин Дечев, няколко думи и от вас. Тези листовки са дело на община Хасково. Как ще стигнат те до хората, освен, разбира се, сега това, което виждаме тук, раздаването директно? Изработихме 20 000 листовки, които листовки чрез нашите социални служби, чрез пенсионерските клубове, чрез личните ни асистенти, чрез топлия обяд и разноса му, ще достигнат до възрастните хора, за да можем да покрием най-голям обем от хора и те да бъдат уведомени отново. Не се прави за първи път. Отново го правим, виждайки, че има такива случаи. Искаме да запазим и здравето, и живота, и спокойствието на възрастните хора в община Хасково. Затова държим до всеки един възрастен човек да достигне, като основното правило е, че няма такава институция в България, която да иска средства в брой, по какъвто и да е повод, по телефона. Откликват ли тези хора, като получат листовката, разбират ли колко сериозен е риска? Откликват хората. Интересно е, че повечето хора, с които разговаряхме тук в центъра на Хасково, казаха: ами на нас младите ни казаха, ние имаме запаметени вече телефоните с нашите роднини, с имената. Ако не е с имена, ние ни вдигаме. Това да е така. Много ви благодаря, да има успех тази кампания и да не се налага да си говорим отново за жертви на телефонни измами. Благодарим ти, Митко, за тази информация.